Здравейте, биолози! Днес ще разгледаме 5 много бързи и интересни факта за човешкото тяло. Нека да започваме. Номер 1. Черният дроб може да регенерира загубена тъкан, ако част от нея бъде отстранена. Номер 2. Хълцането се причинява от внезапно свиване на диафрагмата. Номер 3. Емайлът, или по-точно външният слой на зъбите, е най-твърдото вещество в човешкото тяло. Номер 4. Кръвоносните съдове в човешкото тяло могат да обиколят екватора на Земята 4 пъти, когато са разтегнати. И ето, че лека по лека стигнахме и до последният факт за тази класация, приятели. Номер 5. Рефлексът на коляното е най-бързият рефлекс в човешкото тяло. Бонус факт. Зачервяването се причинява от разширяване на кръвоносните съдове на лицето. Това беше края на тази класация, приятели. Надявам се да ви е харесал. До скоро!